Закуска ли ще бъде, на салатка ще бъде. Аз на салатка отива нещата. Зора дойде. Има. Отиваме на тераската. Сега ще поразкрием малко манипулаторчета още. Искате ли? Нека. Когато някой ви каже, той не може. Ай да видим дали ще стане. Хай така. Ти не можеш. Това не е възможно. Те цветенци беха невъзможни. Това ми казаха, че няма да се хване. Какво ли не са ми казали от живота? Докато не поверах в себе си. Така. Салатка. Салатка от нищо. От нищо нещо. Сега ще направим от нищо нещо. Не да им покажем. Да покажа аз на мен и на вас, че може. Всичко може. Така. Да ги поразкрием още малко. Имайте предвид, че критикът, т.е. това, който критикува срещната страна, защото той е в защита. Той иска това, което няма. Той не осъзнава. Така. Има предвид това, което не е постигнал. Съответно, за него усрещното няма да може да бъде. Как да не може да бъде? Като няма вяра в себе си. Той няма. Забележете и потвърждавам, подчертавам тук с линейки. Няма вяра у себе. Като нямаш вяра в себе си, остави на други свърши работата. Тук ще ги редим яка, солим, баш. Истина. Напред. Сега. Първо поливаме. Водата е заредена. Учил съм как. Грешна дума. Показал съм как. Това бе отписано също. Така. Мърлата. Не само да става. Така нещо така. Бе отписано. Не мога да се хвани. Как? Няма бе. Как? Що да не? По каква причина? Мозък. Хей! Дайте ми! Ето птици там фърчат, летат, чайки там, каруси, всичко лети, върчи. Доказва. Как бе? Ще може. Щом аз съм поискал това, Джордже. Той за Боба. Тук кажа, аз ще сготвя бобец. Това красиво цветенци. Ти менушки, любими мои. Много си го обичам. Така. Сега. Както казват от нищо нещо. Първо късам перца. Айде да покажа как се прави салатка. Че мъничка, скромничка, ма няма нищо. Въпросът е да е вкусна и безплатна. Без пари правим всичко. Така. Още. Това перо. Тук ще пуска семи. Ще го удря, аз ще го сготвя. Ще видите, аз друго ще направя с него. Ти идеите, които ми идват штура глава. Моята не е лека. Да. Така. Той чушленце. Той ще има. Така. Малко още преца. Късаме. И тук има и главички. Те са за други. Пак за салатка, за манджички. Сега ще направим една салатка. Да видите коста. Да. И има още. Ето ги. Засадени чакат си времето. Всичко е търпение. Ето птица мина. Видех, няма да ме изложите. Излъжите. Не, че диалект много. Така. Да видиме. Така. Сега обаче ще обогатим салатката. Взимаме тази главичка. Ще режем. Цвете няма да режем. Така. Това в салатка. Тива. Режем.
късота и малко олио. Аз без оцет не мога. Няма начин. Трябва да има. А сега сложа олио, няма да парам с ръка, ще се облажим. Трябва да се мием. И готово. Почваме. С лъжица директно. Винаги с лъжица. От дядо съм научил, яде си с лъжица. Не знам защо, защото се лапа повече. Не знам. Гледайте каква красота. Вижте, зеленина. Марула, мъничко. Мъничко, защото една се насъдих. Аз, защо не трябваше повече? Да? Няма нищо. Ако тук се сложи и репичка розова, елата. Стане бас сладка. Безплатно. Мъничко, ама истинско. Истина. Това е.